Здравейте всички, днес ще ви покажа как на един и същи компютър да включите два скайпа. За тази цел ще използвам една програмка, наречена Skype Launcher, която може да свалите от Google, като напишете следното: Skype Launcher Download Free. След като сте го написали в Google, ви излиза ето тази страничка. Цъкате на първия линк, в който ви излиза ето това. Цъкате Download Free. След което отново натискате. Тук чакате да се свали. Save файл. Тук само просто се сваля. През това време може да си направите така една папчица и го местите вътре. След което инсталирате самата програмка. Тук натискате да. Тук чакате маничко. Така. След което тук Accept. Тук в зеленото квадратче махате стрелкичката и натискате Next. След което отново в зеленото квадратче махате стрелкичката и натискате Next. Тук чакате само да се инсталира. През това време ще паузирам. Отново сме тук, като програмката почти се инсталира. Ето, свалянето приключи. След което тук отново просто чакате да се инсталира. Тук натискате Next. Тук слагате кръгчето на първото. После Next. Тук отново махате всички стрелкички и натискате Next. Тук избирате къде да бъде сейфън. На мен ми харесва там, където ще бъде, и затова просто го оставям и си натискам Next. Това го оставяте. Натискате Next. Това е дали да има иконка на работния плод. Ако е така, няма да има. Ако има стрелкичка вътре, ще има. Аз предпочитам да има, затова просто ще си го ставя и ще натисна Next. След което просто натискате Install. И програмката ви се инсталира. Тук отново махате всички тикчета и натискате Finish. Тук Exit, след което това просто си го чистите да не ви се пълни. Тук Order Stuff и го включвате. След което отново чакаме мъничко. И ето, отново може да включим някой скайп, при положение, че в момента имаме включен скайп. По този начин ще успеем да включим два скайпа едновременно. Надявам се да съм ви бил полезен. Оценявайте, коментирайте, споделяйте с приятели, това много ще ми помогне и ще се чуем в следващия урок.